Времето е горещо, водата кристална, има и силен вятър. Време е за най-голямата ветроходна регата в България. 14-та международна регата Корка Роли Бавария Yachts Power by Lexus се провежда в региона на Варна и Златни пясъци. А в отделните етапи лодките ще достигнат до река Камчия и нос Калиакра. Едно от най-хубавите качества на ветроходните яхти е, че не става въпрос само за състезание, а за това всеки един миг да бъде прекаран добре. Ветроходците се наслаждават на уникалната природа и споделят момента с хора със сходни интереси. Дори когато няма вятър и регатата не може да стартира, могат да се гмурдат в кристалните води, за да се разходят. А щом забавлението излезе на преден план, участниците съвсем не губят време да му се отдадат. Регатата се провежда с килови яхти IRC, разделени в подкласове. IRC 1 – къл фактор по-голям от 7,8 и DLR под 200. IRC 2 – къл фактор 7,8 и по-малък. IRC 3 – класик, модели по-стари от 20 години и клас свободен, в който участват всички лодки. Също така национален клас Конрад 25R. Първия ден участниците имаха възможност да премерят сили с демонстрационното състезание Pro-Am Race International Hotel Casino and Tower Suites. А приятната изненада бе скок в морето на новоизбраната принцеса на Варна 2014 година, 17-годишната Персияна Йорданова. Общо 34 яхти се включиха в пролога. Яхтата Петра със шпикер Никола Дуков е победителят в клас RC1, следвана от Веник Яхтс с Георги Михов, а Windwalker са трети. В RC2 се наложи Луна с Юри Кабачук, а след него е яхтата LZ Yachting с шпикер Лъчезар Братоев, а трети е тимът на лодката Океанис. Победителите в RC3 съответно са Мусон с Ивайло Димитров зад штурвала, Лабела 2 с Момчил Петров и Феникс Валентин Николов. Клас Конрад 25R първите три яхти са както следва: Меч, Албиеро и Алгол, а в Олпън съответно Сириус, Калиакра и Денебола. Таз годишното издание събра за пореден път всички любители на ветроходството и предлага на публиката екстремни емоции. Те са запазената марка на регатата, създадена в памет на капитан Георги Георгиев, първият българин извършил сам околосветско плаване с ветроходна яхта. Не пропускайте първият състезателен ден, в който ветроходите ще се отправят от морската гара Варна към река Камчия, откъдето ще тръгнат към финала в Златни пясъци.